Любопитни факти за формирането на новозаветния канон. Кои са били критериите за определянето на това дали една книга да влезе в канона, дали да бъде приета като неканонична или отхвърлена като апокрифна? Кои са били проектите, казано на днешен език, за новозаветен канон, които обаче църквата отхвърля? Сред които и агностика Маркьон, който поискал да заличи връзката между Стария и Новия Завет. Канона има няколко етапа. Ако отворим така книги, така най-общи сведения, които получаваме, казват, абе те християните чак 4 век, когато се утвърждава една официална линия в църквата, времето на Вселенските събори, върват ръка за ръка с развитието на догматическата мисъл в църквата, формирането на догматите. По този начин догматите за църквата върват редом с утвърждаването и на корпуса свещени текстове за християните. Такава мисъл. И те в крайна сметка нямат никакво понятие за канон, християните, в предходния период от време. И за това изчакват решението на църквата и църквата взима това дълбокомислено решение, макар че тя специално не се занимава с тези въпроси, отворя една скобка конкретно, и утвърждава, нали, тези канони. Започвам отзад напред. Всъщност, когато говорим за събори, действително има такива решения на поместни, не са вселенски събори, които определят този сборник, наречен Свещено писание на Новия Завет. Между прочим, семантиката на думата канон включва и сборник, историографията и други, литературата и така нататък. Както и мерило, правило, мярка и така нататък. Това го знаем. Знаете, предполагам, от колегите, които са също говорили пред вас, свързано с Стария Завет. Имаме такива решения. Тези решения са, така се каже, заверени с решението на съборите, с свикването на тях. Събора в Ипон 393 година, 397 година в Картаген, на които събори присъства знаменитият оратор, знаменитият църковник по това време, изключително боядана личност, Божени Августин, който доста проблеми има с текстовете, с които разполага. И ако четем внимателно неговите съчинения, веднага ще открием този елемент, тъй като той непрекъснато го изказва. Няма начин да не го изкаже и по един много деликатен и много интелигентен начин неговата борба с толкова много преписи на свещеното писание. Ще говорим вече приблизително от 4 век. Това не е всичко обаче, защото по-рано от тези събори има също други такива събори, които в Рим, в 382, който фиксира сегашно, удостоверява отново тази брой новозаветни свещени книги и числото 27. Има ли решение на канон, на събор, има ли някакво юридическо подписано решение, защото живеем в такъв свят. Днес искаме да видим черно на бяло нещо, конкретно. И сме много далеч от времената, примерно, на един свети ерапски епископ, попечител на църквата, свети папи, да речеме. Това е първата половина на II век, който пък за него валидно е не толкова написаното, а казва той: живия оставаш в душата глас, гласа на преданието. Не книгите, ами това, което остава. Значи в ранната църква съществува това съзнание, съществува този живеенето в Христос. Те живеят събрани, събират се на света Евхаристия, преживяват, вкусвайки тялото, кръвта на Господ, и той живее там, той е там, сред тях. Постепенно с времето, разбира се, се появява необходимостта от поява на съответно тази писмена фиксация, така да речем, на този изкристализирал, да го наречем, опит на църквата, който представлява канона на Новия Завет. А,
Разбира се, в това до голяма степен допринасят еретиците. Вижте каква полезна роля играят. Те допринасят именно за един аспект е това, че един от първите проекти, използвам съвременна дума, проект за канон на Новия Завет е дело на един виден еретик. Ако характеризирам неговата личност, може да познаете много хора от нашето съвремение. С това няма да я характеризирам. Достатъчно много е написано за Маркион. Има видни изследователи, Адолф Харнак се е занимавал цял живот с изследването на Маркион и така нататък. Но Маркион употребява два термина, които по-нататък стават основни. Разбира се, съставя едно своеобразно евангелие и един апостол. Все още нямаме периода, когато тези текстове са влезли в трайно, в богослужебна употреба. Ранохристиянските общини. Това е времето преди употребата на Новия Завет или част от Новия Завет във формиращото се богослужение на църквата. В този период от време. Сега, какво е това Евангелието на Маркион? Евангелието на Маркион, това е... само днешното, но не точно днешното Евангелие според Лука. Доста съкратено от всякакви споменавания, всякакви данни свързани с юдаизма или юдеите. После ще се спра на неговата система мисловна на Маркион. А пък апостола, това представлява само 10 послания от сегашния корпус, 14 послания на светия апостол Павел. За изследователите това са много интересни данни, които споменава Маркион, дори в подреждането на самите книги, дори в грешката му, която прави, да речем, той въвежда един термин, един апокрифен новозаветен текст, посланието до лаодикийци. Тези от вас, които са посветени, нека да го кажа тази дума или някой друг, по-силно не мога да измисля, които Новия Завет е част от техния живот. Въобще свещеното писание. Сигурно си спомня, че в Колосени светия апостол Павел, посланието до Колосени, 4 глава 16 стих, споменава за такова послание. Нали, което е очевидно адресирано до Лаодикийци, църквата в Лаодикия, а пък онези от Лаодикия да прочитат това, което той писа до църквата в Колосени. Едно такова споменаване веднага създава въпроса, но има ли такова послание? Ами очевидно има, защото традицията по-нататък го включва като апокрифен новозаветен текст, тъй като най-ранните преписи са по-късен период от време, други засвидетелствания в ранния период от време нямаме от него, освен това споменаване, просто мимоходом светия апостол Павел. И това е. Но Маркион прави една грешка, тъй като нарича ефесени, посланието на светия апостол Павел да църквата в малазийския град Ефес, лаодикийци. Очевидно, нещо има някаква реминисценция. Тук нещо се случва в неговия съзнание. В неговото съзнание обаче се случват много, много интересни неща. Първо, той е абсолютно повлиян от гностицизма на времето. Разбира се, естествено, неговата система дуалистична разделя Стария Завет на Новия Завет, от Новия Завет. Бог в Стария Завет го обвинява като наказва съдия, който само възлага различни проблеми на вярващите, докато видите истинския Бог. Бог на любовта, това е Господ Исус Христос и той именно в Новия Завет се разкрива в най-голяма пълнота. Бог на любовта. Това до голяма степен обяснява защо той отхвърля останалите новозаветни книги, имам предвид Евангелията, които вероятно е познавал, тъй като остава само едно, Евангелието според Лука, и обяснява защо той счита, че светия апостол Павел, а не апостолите на Христос, че са всъщност най-добре разбрали Бога на любовта. Сега въпрос на повече детайли е, че той всъщност не включва от 14-те послания на светия апостол Павел, а не включва така наречените пастирски послания. Послания, които апостолът пише до пастирите на църквата. Естествено, това са Тимотей,
и Тит. И не включва в канона последното по реда на говоря Макьон, на посланието до евреите, в реда на апостол Павловите. Разбира се, такива тенденции неомаркионитски може да срещнем дори и днес. Ако дълбоко се замислим, мнозина наши съвременици, аз дори съм правил този експеримент, питал съм така, дори преподаватели, ако щете, студенти, разговарял съм в техния разговор и добре, важно ли е за вас Стария Завет, да го четете, да размишляте върху него и да размишлявате и просто и така нататък. Или централен е Новия Завет и почти в една голяма доза, айде да не казвам голяма цифра, ама казвате ли нас и достатъчен Новия Завет. Хората неосъзнато евентуално се придвижват към подобен тип размисъл, с подобни тенденции да омаловажават значението на Стария Завет и дават приоритет на Новия Завет. Обратното обаче е факт. Новия Завет не може да съществува без Стария. Както пък и Стария не получава абсолютно никакво изяснение, никакво продължение нататък без Нови. И още повече задължително звучат думите на самия Господ Исус Христос, че именно Той не е дошъл да наруши закона или пророците, т.е. Стария Завет, а да ги доведе до завършено изпълнение, да ги изпълне. Тези думи, казани преди повече от 2000 години, имат отношение към всеки един християнин днес, тъй като Стария Завет е християнска книга, както и Новия Завет. И той да бъде омаловажаван, от такива, не, може би по някакъв път не, човек не размисля върху тези проблеми, мисля, че не е коректно най-малко. Такива тенденции срещаме дори във 2-3 век. И даже църковни писатели, отци на църквата се опитват да изправят това неправилно разбиране. Малци на се замисляли върху делото на Ориген, вероятно. Средата на 3 век, края на 2, средата на 3, свързват обикновено неговото име с някакво отклонение в учението му. Но знаете ли какво прави той? Той според съвременните стандарти на разбиране на текста, библейския текст, той е, може да се каже, един претече на така наречена съвременна текстова критика. Текста, възстановяването на първоначалния текст. Той създава такъв труд, хекзапла или тетрапла и така нататък. Ще кажете, да, може би той е имал нужда от... Времето е било такова и той е имал нужда от кръг ученици и те да го превъзнасят като много велик. Мисля, че Ориген едва ли е имал тази необходимост да бъде превъзнасен от кръжец ученици, че е много велик в неговото време. Трудовете му по-късно ползват великите кападокийски мислители и изучават много подробно и влияят на по-късното мистическо богословие, съхранено в православната църква. Защото ако вземете неговия трактат върху песен на песните, по-хубава песен на песните върху тази старозаветна книга, така разгъната мисълта, едва ли ще намерите по-късно. Може би при Свети Максим Изповедник има отгласи в този стил, така надам. Връщам се на Ориген. Ориген превежда, иска да даде този текст не като научен коментар, в смисъл на в тези таблици, които съставя, ами да даде на вярващите от неговото време в ръцете Стария Завет. Тоест да даде, това е неговия принос, да даде един такъв текст. Всяко такова дело е дело, което заслужава, разбира се, похвала, поклон, когато всеки се труди на това поприще. Има някои въпроси, които когато етапите на канона са няколко. Засмях се, защото това е една тема, която е дал на студентите и те винаги се затрудняват на нея, като че ли им я давам, защото е трънлив камък. Значи основните, така да се каже, основните свидетелства за формирането на новозаветния канон са
и можем да твърдим с абсолютна сигурност, това е, имаме почти окончателно решение, края на втори век. Значи, края на втори век, няма да споменавам, за да не ви отекчавам с много детайли, във връзка с Ориген. Ориген също така използва определени термини по отношение на новозаветните книги. Книги, които са безспорни, книги, които са приети от църквата. И забележете един много важен аспект, ако обръща внимание, споменате Ориген. Тоест не само книги, които имат апостолски происход, защото понякога се подчертава връзката с апостолите, но преди всичко консенсуса, съгласието на църквата, на цялата църква, тя да приеме тези книги, те да бъдат нейни свещени книги. И той ги подразделя съответно на различни категории. Извода е, че към неговото време тези 27 книги, с които ние днес разполагаме, има някои, разбира се, изказани мнения специално при съборните послания в Новия Завет. Тук направих една грешка, защото не ви запознах с на колко части е разделен Новия Завет, може би. Съборните послания в Новия Завет са разположени непосредствено след една историческа книга или книга с историческа ориентация. Това е книга Деяния на светите апостоли. Тя следва непосредствено след корпуса Евангелия. Говоря в формата, в който ние днес разполагаме с текста на свещеното писание на Новия Завет. Тези съборни послания съответно са 7 на брой. И там те са свързани с имената на апостоли на Господ Исус Христос и така наречените малки съборни послания. Малките съборни послания, съответно Второ Петрово, по-малко първото, като дори като обем, и Второ и Трето Йоаново послание и посланието на Юда. Значи Второ и Трето Йоаново, те са най-кратките текстове в Новия Завет. Като обем, не само като че една глава представлява. Тук има известно колебание при Ориген, именно с тези така наречени малки послания, което общо взето прави пак числото 27 приблизително. А обобщението на ситуацията с канона прави един църковен историк, няма да коментирам неговите богословски схващания, все веки са риски. Тъй като го кажеш, някой може от вас да възкликне, е, стига с този Евсевий Кесарийски, той по всичко е компетентен. Сигурно и неговите съвременици са мислили така. И аз по някакъв път си мисля така. Но нали е историк, да си гледа историята. Какво се тика там в Стария Завет, и в Новия Завет, и други и така нататък. Но тук и обратна перспектива можем да погледнем. Очевидно, древните няма такова профилиране, както имаме днес. Да речем, ние си имаме кабинет, ново свещено писание, Стар Завет професор, по-нов Завет професор, друг еди, какво си, еди, що си. И до такава степен сме се профилирали, че почти не си обръщаме внимание. А в крайна сметка става за тъканта на богословието, а тъканта на богословието се изгражда, по мое скромно мнение, не заради това, че идвам тук пред вас да говоря за свещеното писание на Новия Завет, ами се изгражда върху свещеното писание. Ами символа на вярата на православните християни, той е изтъкан въз основа на текста на свещеното писание. Вярно, някой от вас ще възкликне, ама Амонусиус го няма. Съгласен съм. Погледан съм съгласен, няма го. Това очевидно е почерпано от преданието. Очевидно тази симбиоза или взаимовръзка между писание и предание е нещо, което е важно, значимо за християните. Тоест не само робството на буквата, на текста, ами има нещо повече отвъд буквата, отвъд текста. Не случайно св. Апостол Павел там предупреждава, когато дискутира за буквата убива, пък духа е това, което животвори. Очевидно се среща с такава аудитория, с такива християни, които правят, има някои проблеми в тези рано християнски общини. Тук е като че ли мястото да кажа, че посланията на св. Апостол Павел в самото начало не са имали тази
тази санкционираност, така да се каже, като текстове включени в канон. И следия, самия свети апостол Павел едва има и минава през съзнанието, че това е канон. Това се случва по-късно. Но има нещо друго, което пък е факт. Че корпуса с послание на свети апостол Павел е най-ранен като новозаветни текстове. Като текстове. Нарича се Корпус Паулинум. Тези текстове са най-ранни като свидетелства, с които имаме. Още свети апостол Петър, във 2 Петрово 3 глава 15 и 16 стих, когато разсъждава за пришествието на Господ, разсъждава тази община, във 2 Петрово има две послания на свети апостол Петър, първо и Петрово, първо и второ, те са адресирани до общините, първо адресирано Асия, Витиния, Кападокия и други места. Във второ, очевидно адресирано до същите, и той подчертава области. Там са се повдигали различни спорове във връзка с парусия, второто пришествие, идване на Господ Исус Христос. Та той споменава, че има някои послания, нали, апостол възлюбения наш брат Павел, както възлюбения наш брат Павел ви писа, според даденото му мъдрост, че има много места в неговите послания, които невежи и неукрепнали по сърце изопачават за своя си погибел. Тоест, едно указание, че очевидно има някакъв корпус послания на св. Апостол Павел, който говори за това. В тази поредица има това не единично свидетелство. Разбира се, един друг църковен писател, св. Игнатий Богоносец, св. Игнатий Антиохийски, ако разгънем неговите съчинения, ще видим много препратки към послания на св. Апостол Павел, които очевидно той знае за тяхното съществуване и ги ползва всъщност. По-нататък отиваме към почти вече в средата на II век. Имаме едно изчистено виждане не само за апостол Павловите послания, имаме като корпус. Разбира се, остава уточнението, че имаме различни схващания или приемане в отделни църкви на едно или друго послание. Да, коментари има. Но което е по-важно, средата на II век ние имаме едно единно мнение, затвърдено с, разбира се, трудовете на един светец на църквата, това е свети Юстин философ. А именно, че имаме корпуса на четирите евангелия. И постепенно, с свидетелствата, с които разполагаме от средата на II до края на II век, ние можем абсолютно безспорно да кажем, че няма коментар, да не говорим за размишленията на свети Ириней Лионски в същия период от време. Те са интересни с епископа на Лион. Три посоки. Първо, символите на евангелистите. В иконографската програма на всеки храм, тези символи той разсъждава. Откъде се появяват тези символи на евангелистите? Т.е. четворното число. Т.е. че те не трябва да бъдат по-малко. Веднага възниква въпросът, защо пък не трябва? Има ли такова схващане, че има по-малко? Има. Също така св. Ириней Лионски разсъждава и за това, пак във връзка четворното число, именно говори за четирите посоки на света, именно четирите стълба на Вселената, именно за това бройката на Евангелията не може да бъде нито повече, нито по-малко от тези посоки, където всъщност самият Дух Свети установява тези параметри и рамки, тези гранични камъни. Влиянието в ранната църква на свети Ириней Лионски било изключително, защото той е много полезен пример за нас днес. Полезен би бил тогава, когато неговите трудове са преведени, де? Каквито не са. Това нещо, което трябва да се потрудат богословите или онези, които работят поне в областта на филологията. Защото ако някой си направи труда да преведе пет книги против ересите, той тогава ще разбере колко актуален е бил св. Ириней Лионски, не само за неговото време, но и за нашето.
въобще драмата на човешкото битие, отношението Бог-човек, по изключителен начин е рисувано, включително и въпросите, за които, които аз споменах тук. Отделно този период от време, втората половина на втори век, се характеризира с тези антиеретически съчинения. Споменатото антиеретическо съчинение на Светия и не е свидетелство за това. И други антиеретически писатели от този период от време в полемиката си срещу юдействащите или юдеите, както и с полемиките си с гностиците, еретици, именно съставят подобни трудове. Тези трудове, те цитират текстове на Новия Завет. Когато разгръщаме тези трудове и анализираме текстовете, ние можем да добием впечатление за състоянието на канона в този период от време. При изводите в тази посока, особено важно е да ги познаваме тези трудове. Особено важно е да ги познаваме и да бъдат анализирани и с източник дори за възстановяването на първоначалния новозаветен гръцки текст. Ще кажете какъв е този проблем с четирите евангелия, има ли някакъв друг проект в Древната църква? Има. Има такъв, това е на Тациан. Тациан е ученик на Свети Юстин. Той съставя една своеобразна хармония, хармония между четирите евангелия, един като съшит текст от четирите евангелия и Евсевий Кесарийски го нарича в неговата църковна история то диатесарон евангелион, диатесарон, един малко труден израз, диатесарон, т.е. едно евангелие, един евангелски текст чрез четири. Очевидно, Тациан, за да изработи това Евангелие, е разполагал с тези четири, един от изводите, които можем да направим. Освен това, влиянието на Тациан в Асирийската църква е било голямо. Ние виждаме, че по-късно, чак до IV век, виждаме следи от употребата на диатесарона в Сирия. Разбира се, Асирийската църква, следствие на христологичните спорове през IV век, тя се разделя. Предполагам, онези от вас, които добре са си, специално виждам повече богословието, които си добре учили уроците, знаят, че тези, които са на изток от Едеса, са несториани, нарича се тези, които са на запад, монофизити или яковити. Що се отнася до новозаветния канон, Сирийската църква чак до IV век приема канон, който съдържа 22 книги. 22. И тези, които са на изток, приемат така наречения техен превод на сирийски език от гръцки на сирийски пешито. Те са 22 книги. А тези, които са в западната част, благодарение на два други превода, монофизитите, благодарение на два превода, които са осъществени началото на 6 век и 7 век на сирийски, успяват да направят едно сближение между по-широкия от 27 книги канон с 22. Тоест, яковитите възприемат всичките 27 книги, с които ние днес разполагаме, Сирийската църква. И искам да завърша с това, с което започнах. 4 век. Да. Счита се, че окончателно едно пасхално послание на Александрийският епископ, свети Атанасий, Атанасий Александрийски, изключителен иерарх, и е бил истински библейски богослов. В истинския смисъл на думата. Православен богослов, светец на православието, е истински библейски учен. Не съм го казвал аз, трябва да го казва и цяла преяда мислители в лоното на православието. Той стои здраво в свещеното писание и съхранява верно преданието, според казаното в свещеното писание. Стойте и дръжте преданията.
Да. Светият Анаси в 39-то пасхално послание, или това е послание, което по традиция Александрийската патриаршия, Селдийската църква, възвестява на християнския свят или за тази част, за което, до което се разнасят тези новини, празника на празниците, Възкресение Христово, едно празнично послание, което уточнява на коя дата ще се празнува за 367 година, тя е една ключова година, 367. Това празнично послание е малко необичайно, вероятно, за духа на посланието, радостния тон. Той изброява и каноничните книги. И там използва, поне по мое сведение, за първи път думата канон. Канон. А ние си използваме сега както си искаме. И препращайки към първи, втори, трети, който му паднете векове. Тогава за първ път той използва по отношение на книги, на свещеното писание. И казва, тези са канонични, канонизомена, каноника. А онези са неканонични, а каноника. Неканонични. Този проблем, предполагам, колегата ви изяснил, смисъл и се спрява въпроса, защо ние използваме въпроса като неканонични книги, когато пък отидем на неканоничните книги на Стария Завет и видим, че цялата юдейска история, особено втория храмов период, е почерпана от тези книги. Какви са неканонични тогава тези книги? Тук едно точно не искам да направя. Вижте, колеги, светия Танас Александрийски дава списък на 39 книги на Стария Завет в това послание. Само че те не са само 30, те са 22. Това четене в зависимост от азбуката на еврейския шрифт. 22 консонанта, ни квадратни букви. И те са 22, но са 39. Именно така наречените канонични, когато отворим нашата Библия. И добавя към тях и някои неканонични. Онези, които са му били известни по това време. Нали, премъдрост на Исуса син Сирахов, добавя премъдрост Соломонова, добавя Юдит, Товит, Естир. Тоест, пет книги добавя, те са му били известни. Тоест, той споменава и каноничните, и неканоничните в нашия състав сега на Библията. Нали, след което изброява всички 27 книги на Новия Завет в този си вариант, в който ние ги познаваме. Нали, в който ги знаваме. Днес или както ги имаме в Библията. И обикновено извода е именно, че не бива да забравяме авторитета на светия Танаси, затова започнах с него. Авторитета в православната църква, който има. И това е много важно свидетелство и много важна гаранция, че това са именно книгите, които вярващите трябва да считат за канонични, спрямо Новия Завет, разбира се, и коментаря по отношение на старозаветните книги. Разбира се, искам да обърна внимание на един друг момент. Това е, че на Запад, до много по-късен период от време, продължават разискванията върху посланието на, използвам тази терминология, както в православната Библия, посланието на светия апостол Павел до евреите. Докато на изток, доста дълъг период от време, продължават разискванията върху принадлежността към канона на книга Откровение. Дори и споменатият от мен Евсевий Кесарийски, началото на трети век, който дели книгите на няколко категории, общо приети, спорни, книги, срещу които се възразява, изказва се някакво съмнение, и разбира се, еретически книги. По същия начин Ориген, да не разширявам разговора в тази посока, именно отбелязва съществуването на различни текстове на еретици, които започват да пишат, да съставят текстове, Евангелие, Деяния, именно по структурата на Новия Завет, така наречените псевдепиграфа или текстове, които носят имената на новозаветните писатели, авторите на новозаветните книги, но те не са плод на тяхната ръка. На всички е известно, че книга Откровение
не влиза и в четивата, в богослужение. Тя не е разделена и не влиза в богослужебна употреба. Освен това, от всички ръкописи, които са запазени в Новия Завет, две трети от тези ръкописи не съдържат книга Откровение. В Древната църква съществува мнение при Евсевий Кесарийски, че тя е сред общоприятите и сред спорните. Но с една оговорка поставя Евсевий: ако дадената общност, църковна община, счете, че може тази книга да я приеме като канонична, колко е важна ролята на Божия народ, на хората, на общността от вярващи. Това е изключително приоритетно. Не знам дали успях, поне в тази посока, да насоча вниманието ви. Това е изключително важно за Древната църква. И не само за Древната църква. А знаете ли, един светец на православието, много години по-късно, 20 века, Антоний Сурожки казва, на едно място казва: какво е това Божий народ? Божий народ, така да живее благовестието, така да е изобразен Христос, казва, сред този Божий народ, че да може дори да състави книгите на Новия Завет. Живот на вярата. Много силно нещо. Това е истински Божий народ. Това са истински човеци. Истинска общност, преживяваща Евхаристийна. Тоест, те... Това е в контекста на... Ако евентуално предположим, че всички книги или текстовете, с които ние сега разполагаме, по някакъв начин изчезнат. И казва Божия народ, ще го възстанови този текст. Може не по същите думи, по същия начин, но същия дух ще носят. Защото, нали, продължава размислите си, че Дух Свети продължава традицията и живота на Светия Дух в църквата. Нали, едно класическо изказване на един изключителен богослов, отец Георги Флоровски. Нали, що е това преданието, живота на Дух Свети и Светия Дух в църквата. Тоест, ролята на църквата е изключително важна, не е с оглед. Още преди да имаме новозаветни книги, ние имаме хора, членове на църквата, на ранната църква. И тези членове на църквата са писатели на тези книги. Те са съставителите на тези книги. Тя доверява, тя верифицира в живота си именно съдържанието на тези текстове. И това непрекъснато се потвърждава. Там, където има истински Божий народ, там, където има истинска църква, здрава, там действително в живота тези текстове имат някакво дейно значение. С това, което започнах, те са писания, те са свещено писание, защото отговарят на нещо съкровено за живота на човека. В тази връзка дискусиите за книга Откровение продължава дори до 10 век. Така нареченият Труски или 5-6 Вселенски събор дори подготвя два списъка на текстове с Новия Завет. Единият списък е с Откровението, другия е без Откровението. И трябва да ви кажа, че когато разгърнем творенията на светите отци, учители на църквата, откриваме нещо много интересно. Те не съсредоточават вниманието си, както обикновено съществува тази дискусия днес, само върху така наречения тесен канон. Канона върху, примерно, на Стария Завет 39 ще бъдат. Новия Завет ще бъдат 27 изключително. Те говорят като канонични книги, споменават като канонични и други ранохристиянски текстове. Ами, според Сирийската църква, ви казах, имаме 22 книги, които считат за канонични. Според Етиопската църква, каноничните книги на Новия Завет са повече от 30. А самия свети Йоан Дамаскин, 8 век, съчинението, точно изложение на православната вяра, той говори, че са 28. Включва като каноничен текст правилата на светите апостоли. За него е каноничен текст. Обръщайки се към древните ранни ръкописи, по-късно от същия 4 век, примерно известните кодекси, където съдържат целият текст на Стария и на Новия Завет, приблизително целият, няма да дискутирам този въпрос, ами там виждаме посланието си апостол Варнава, пастирът на Ерм, двете послания свързани с името на свети Климент Римски, Дидахията, учението на 12-те апостоли и редица други ранохристиянски текстове, дори някои, които са в редицата на апокрифите.
Апокалипсиса на Петър, да речеме. Той е там. Ами, Евангелието на Никодим. Също така е един раннохристиянски текст, има много важно значение за иконографията, за традицията, за оформянето на богослужението. Протоевангелието на Яков, за Богородичните празници. Огромно значение има. Те са останали обаче извън това число на 27. Но са били считани и почитани като такива текстове. В зависимост от традицията на съответната църква. Въпросът, кой определя? Епископа. Иерарх. Гарант. Той гарантира. Той насърчава. Какви проекти имаме с две думи накрая за канон? Имаме един опит за свеждането на Евангелията до едно. Нали така? Църквата какво постановява? Те не трябва да бъдат нито едно, не трябва да бъдат и повече от четири. Те са само четири. По-нататък имаме множество текстове, т.е. те надхвърлят много повече от 27, защото съществуват редица така наречените днес апокрифи, еретически съчинения, гностически трактати и така нататък, както съвременната наука установява. Но църквата казва, не, разширението няма да бъде до там, те ще бъдат 27. Нали, не бива да притеснява факта, че 27 е някакво сакрално число, нали, да не се впускаме там в юдейската мистика, нали, кабала и прочие и така нататък. Няма нищо такова. Разбира се, това не е догматически въпрос. Именно, ако, както допуска един съвременен духовник, дори църквата да открие или да открие някое трето послание до Коринтияни, което е, има такъв текст апокрифен, което е малко вероятно, между прочим. Това са малко вероятни неща. Църквата няма нищо лошо да го припознае и той да влезе като каноничен текст. Малко вероятно обаче да се открие, защото не е възможно смисъл. Той е покрив от късен период от време, едва ли би могло да се открие. Въпреки тези разисквания по отношение на тези две книги, Новия завет, посланието на светия апостол Павел до евреите и от книга Откровение, разбира се от 10 век насетне, Йоан Звонаря, Алексий Аристин вече използват от по-късен период от тези великите канонисти. Използват тази книга. От 10 век насетне книга Откровение ще чита като несъмнена част от канона. Разбира се, до голяма степен допринасят и събитията, които се случват в живота на Византия. Разбира се, за да книга Откровение, за да намери някакси така своята живо място, нали, събитията с експанзията на рабите, която идва от изток, живота на християните вече в новите условия, и така, нали, книгата Откровение започва да има по-голям приоритет. Не споменах едно нещо, което вероятно може да ме питате. До голяма степен тези разисквания повлияват и по отношение на една или друга книга, особено така наречените кратки тези посланията в канона с кратките съборни послания, някои представители, да речем от времето на реформацията, 16 век насетне, да предявяват или да изказват съмнения по отношение, да речем, посланието на апостол Яков, Яковото, или да речем към Юда, посланието на Юда, или към посланието до евреите, споменатото. И ги поставят на списъците на книгите и ги поставят в края на новозаветните книги. В смисъл към края, в техните преводи на, да речем, ако говори за Мартин Лутер, да речем, там той ще го постави, Лутерови, известния, авторитетния за тези среди превод, го поставя в края на списъка с новозаветни книги. Така или иначе, канона на Новия Завет включва всички тези 27 канонични новозаветни книги, подредени съответно в поредицата четирите Евангелия, книга Деяния на светите апостоли, седемте съборни послания,
14 послания на Светия апостол Павел и последната книга на Новия Завет, която се явява и отзвук на обстановката, атмосферата на така наречените апокалиптични очаквания на този период от време или още отражение на тази книжнина, апокалиптична на времето, юдаистична и апокалиптична книжнина, книгата Апокалипсис или Откровение на Светия Йоан Богослов.